25-годишният Делян Ангелов чисти комини от 7 години. Той споделя, че у нас търсим подобни услуги само в крайен случай. Редно е да се извършва веднъж в годината, съветва специалиста. В Австрия, примерно, хората се чистят комините всяка година и от общината, от дадената община, им правят проверка, изискват бележка, ако къщата, в която живеете, има комин, от общината ти изискват бележка да представиш, че коминочиста, сертифициран е дошъл, почистил тия комина, за да се избегнат всякакви видови пожари и такива неприятни случаи, които се случват в България много често. Младият коминочистач прилага нов метод в работата си, при който помага за по-малко сажди по дрехите и лицето. Сравнително нов, непознат на българския пазар за почистване на комина, българските коминочистачи, тъй като почистването става отдолу нагоре, а не както до сега ги почистаха, отгоре надолу. Този метод е по-добър в известна степен от стария, тъй като не е нужно човек да се качва горе на комина, на покрива, съответно. Примерно в момента, както са заредени всички покриви, улици, хората падат дори по тротуарите, какво остава да се качваш на покрив. И сравнително по-безопасен. Делян си спомня, че съвсем случайно започва да се занимава с тази дейност, когато е на 18 години. Допада му и така продължава до днес. Чистенето на комини вече за мен не е за пари. То вече е за запознаване. Всеки ден се запознаваш с нови хора, с различни хора. И работата, с която занимавам, ми носи удоволствие. Аз ако работех за пари, няма да съм в България както останалите хора. Просто хората трябва да разберат, че няма да работят за пари, а ще работят за нещо друго. Ще работят за самата работа, ще работят за това за удоволствие. За тяхното лично удоволствие. По този начин ще свършат работа както трябва. Хората, които са около тях, ще бъдат доволни. И в един момент те парите няма къде, те ще дойдат. В момента Делян Ангелов учи право, той има намерение, като се дипломира, да опита да се занимава с политика, но никога няма да спре да чисти комини. Казва, че една от хубавите страни на професията му е, че когато го видят хората, задължително го пипат за късмет. Да, мисля, че нося щастие. Така са ми казали. Някои хора са ми казали, но числата от тотото не ги знам. Прозорец към деня продължава. Уважаеми зрители, както видяхте в видеото преди малко, мой гост ще бъде комуничестачът Делян Ангелов. За трудностите на тази интересна и толкова рядка професия, както и за неговите възгледи за живота, ще разберем сега. Здравейте, добро утро, господин Ангелов. Добро утро от мен. Видяхме в видеото, че започнете да се занимавате с чистене на комини съвсем случайно, но каква точно е историята, спомняте ли си? Ами да, спомням си. Аз бях 18-19 годишен младеж тогава, който се търсеше нещо да прави, без значение какво. Дали да носи кашони в някой склад или мебели някъде, каквото и да е. И случайно в един сайт за обяви в Великотърновски видях една жена, че търсеше човек, който да изчисти два броя комина, за някаква скромна сума, която на мен като 18 годишен младеж ми се стори доста добра. И самата работа ми се струваше тогава доста лесна. Вече от погледа на професионалист знам, че това не е точно така, но тогава така ми се стори. Нали? Не ме е страх от високото. Обадих се на баща ми да ми донесе личните уреди за почистване на комин, които някакви хора притежават, някои домакинства. Обадих се на жената, тя естествено опита, занимавате ли с такъв вид услуга, занимавате се до сега. Аз твърдо убеден, да, естествено, чисто съм комини, колкото щеш, нали. И оказа също така, че тая жена е в моето училище, където съм учил, е учителка. Тоест, когато отиде, тя разбра ли, че ти никога не си чистил? Не, тя не може да знае. Аз може малко да съм преувеличен, да съм казал, че съм чистил комини, а всъщност да не съм, но както и да успях да се справя с поставената задача, тя беше много доволна, въпреки че в училище там ми се струва, че не ме харесваше твърде много. Това си вече... Сигурно след като сте изчистили комините, вече... Да, може би си променила си мнението за мен. Но така съвсем случайно стана и отново
образователната система и учителите помогнаха за едно ново начало, било то и почистване на комини. Какво ти носи тази работа? Ами, какво ми носи? Основното, което ми носи, са запознанства и мен лично, не знам другите хора, които биха се занимавали или се занимават с такава професия, какво ми носи. На мен лично ми носи удовлетворение от това да помагаш на хората. Защото обикновено ми звънят хора, които имат проблем. Това е един вид аварийна услуга и без значение 31 декември, 1 януари, миналата година бяха звънали на 1 януари в 10 часа. Тая година в 12 часа по обяд. На 31 също ми се наложи такова нещо да правя, но просто аварийната услуга носи такъв положителен заряд след свършване на услугата, тъй като хората са останали в безизходица. Те стоят на студено с роднините си или с децата си и опитват се сами да решат проблема. Естествено не могат, защото всъщност почистването не е толкова лесно, колкото аз си мислех, когато бях на 18. Има си някакви тънкости, нали? И в един момент, когато в държава, в която никой не го интересува за комшията и за съседчето и за човека до себе си, когато някой обърне внимание на доста често възрастни хора, нали? Когато обърнеш внимание на такива хора, те са изключително щастливи и доволни от това, че някой млад човек им обръща по този начин внимание. Ако, да речем, роднините им са в чужбина, те, да речем, децата им, и те малко или много останат такива изоставени от внимание и те в един момент, като отида при тях, започват... Щастливи. Да, щастливи, че някой им обръща внимание. Нали? Аз започвам да си говоря с тях, нали? За някакви злободневни теми, нали? Каквито ги вълнуват. Добре, защо не се занимавате с неща, каквито се занимават вашите връстници? Комуничестачи. Моите връстници, които не са комуничестачи. Така? Да. Ами... Предполагам, че никой от вашите връстници не са комуничестачи. Моите връстници главно се стремят към професии, които са свързани с работа в офис, работа на компютър, какви други должности. Такива по-лъскави, по-престижни професии, я доктор, я адвокат, я нещо модерно. Нали? Но всъщност те забелязвам, че не знаят за какво са започнали тая професия. Да речем, човек, който е решил да става доктор, той трябва да стане доктор не само заради материалната част, нали? Не за да изкара образование в България, да отиде в Германия и там да практикува, ами е хубаво и да го прави заради самата професия и заради обществения дълг, който поема. Тоест няма значение дали си комуничестач или доктор, трябва да прави всичко, за да помагаш на хората. Точно така. Значи, щом си дал някакъв вид обет, дори нали, докторите се кълнат в Хипократова клетва. Щом си дал клетва, тази Хипократова клетва, ти нямаш право, ако някой има нужда от медицинска помощ, ти да не му го кажеш. Да речем, събота или неделя си на басейн някъде си, защото съм чул за такива случаи, и звънете телефона постоянно, нали? Пациенти, там, майки, деца, болни, сополиви, кашля, такива. И ти да кажеш, те се спират да ми звънят, значи аз в почивка ли съм, го съм. Ами като се хванал с тази професия, ще си поемиш отговорностите. Не можеш да поемаш само положителните неща, там суперлативи някакви. Трябва и да поемаш и тежкото в професията. Не може само лекото. На баницата мекото и лекото и така нататък. Няма как. Това е. Добре, но все пак да споменем за нашите зрители, че ти учиш право все пак. Как от правото стигна до комуничестач, че мислиш ли да продължиш да се занимаваш с право след като се дипломираш? Ами, как ще съчетая нещата? Единият вариант е да работя в кантора и през обедните почивки да ходя чистия комини. Не е невъзможно, но може би в юридическата среда, може би ще стане несериозно, ще го приемат колегите. Ще бъдеш юрист, комуничестач. Да, тире е нормален, примерно. Ами, може би ще завърша юридическото образование, просто за да имам един образователен ценз, който е нужен на всеки един човек, за да се развива без значение в каква сфера.
Също така правото доста често ми помага в работата. Нали? Аз не се занимавам само с почистване на комини, имам други ангажименти. Юридическите знания, които съм получил, колкото да са малко те, защото аз не че обвинявам университета, аз лично не съм бил твърде примерен студент. И си нямало време заради чистене. Точно така, не съм имал време. И въпреки това имам някакви знания, поназнайвам той унуй и това ми помага, нали, в работата. Но доста често, дори преди 2-3 дни получих имейл от един човек, който искаше да се яви като вещо лице в съда, да дам бележка пред полицията за комин, който е запушен умишлено от негови съседи. И той има нужда от вещо лице, което да установи тази щета, сумата и така нататък. И аз сега искам да му помогна, но просто трябва да съветвам с счетоводителя си, просто как мога аз да помогна в такъв случай. Да, но вижте, това е един пример, в който съчетавате едновременно наистина и юрист, знанието на юрист с това на комуничестач. Да, съчетавам, да. Трябва да съчетават нещата. Живота в България е една голяма схема. Трябва всеки ден да правиш схеми, за да успяваш. Ако не правиш схеми, решиш, движиш в някакви си твои коловози, ти просто няма как да оцелееш. В България по-трудно се оцелява, отколкото в другите държави, то е ясно на всички хора. И ако искаш тук да се развиваш, да правиш нещо, трябва ежедневна, ежечасна, ежеминутна схема да влизаш, просто да си гъвкав за промените, за промяната в ситуациите постоянно и така. Добре, защо не мислиш, ще бъде по-лесно, ако замениш за чужбина, както правят голяма част от младите хора в България? Ами, доста пъти съм си го помислял това нещо и ми минава през ума, защото, нали, вижда сега, твои връстници, твои приятели заминават дали в София, дали в чужбина някъде, но не знам, може би е хубаво човек да се опита първо да направи нещо за живота си там, където му е самороднините, там, където му е бащината къща, нали, там, където има контакти, има познати и така нататък, се опита да направи нещо за живота си. Да пробва година, 2, 3, 5, нали, да не се отказва естествено, да бъде целеустремен и така нататък, такива важни неща. И тогава, евентуално, ако не успее, ако види тотално, че нищо не заполучава, тогава да опита някъде навън и на някакво друго място. Все едно, ако във вас разлееш една кана с вода, да не избършиш, ами директно да се събереш багажа и да отидеш в друга квартира, да отидеш да живееш при майка си, при баща си, или при роднини, или в комшите. Нали? Се опиташ да си правиш твоето местенце, първо да си почистиш малкото местенце, което си имаш, и тогава ще взимаш радикални решения и ще бягаш комшините. Тоест първо трябва да опитаме, за да видим, че не става, не само да се оплакваме. Задължително. Защото младите хора, какво правим? Учим основно английски и немски или някакъв друг чужд език и още в гимназията се подготвяме за емигранти. Нали, страшно много хора, те учат в училище за емигранти. И завършваме и първото, което правим, или записваме някакво фиктивно образование тук, да може да ползваме правото да ходим на бригада. Там вече по един начин може да се развият нещата. Отиваме, берем ягоди, малини, друг зарзават някъде в чужбина, връщаме се, харчим пари, 2-3 месеца ихо-ахо, нали, една кола може да се вземем. И после отново. И после последните месеци по-тихичко така, нали, преди бригадата, идва бригадата, айде газ на ново. Обаче това е дърво без корен. Той човек не е нито в чужбина, не е нито в България. Там не може да се развие, нали, на мястото, където е. И тук не се развива. Той просто е един свободен електрон, който живее месец за месец. Там, така. Дали, не е лошо. Има хора, които това нещо ги устройва. Но моето лично мнение е, че това не е правилният вариант за развитие. Ако искаш да правиш нещо за живота си, да се развиваш, не е правилният вариант. А това основно, което мен наскоро ме притесни, аз лично малко поне съм чувствителен комуничестач. Какво те притесни? Притесни ме това, че като бяха скоро празниците, нали, коледни, новогодишни, и се запознах с доста млади хора, които са дошли за празниците в България, в Люк Търново. Тези хора
живеят в чужбина, работят, развиват се по някакъв начин по един или друг. Но основно това са хора, които са отишли там, избрали са животът в чужбина, защото им дава много. И аз, говоря с тях, питам ги, какво ви дава... Освен пари, друг отговор получихте ли? Получих, да. Това е, ако беше само пари, аз ще да си кажем, тия хора може да ги върнем в България в един момент. Обаче, какво получават те? Получават това, че в другите държави с по-силни икономики, примерно Щатите, Англия, Германия, там получават условия, по-добри условия, в които могат да се развиват. Запознах се с едно момиче, което е доста интелигентно, точно така е красиво, която учи в Америка. И аз като я питам, какво ти дава толкова тая Америка? Мен тая Америка изобщо не ми хареса. Не съм пълно никога, обаче не ги харесвам. Не ми хареса политиката им, не ми хареса как се месят по целия свят. Това вече мое лично не спирам политика. Тя ми каза така, дават ми месечна заплата един вид, за да мога да правя това, което искам. Да се занимавам с биохимия, да бъда научен работник, да работя в лаборатория, да поря мишки, Мики Маус, Мини Маус и така нататък. И общо взето точно и създават тия условия да прави това, което иска да прави. По този начин тя ще го прави с желание и ще се развива. Обаче нейният потенциал, нейната енергия, която има, ще остане в Щатите, тя не остане в България. И мен това, което ме притесни, беше, че в един момент тук в България остават хора, които не желаят да правят нищо. Хората, които искат да правят нещо, отиват някъде в чужбина. Трябва още следващата минута някой да моля, господа власт имащи и управляващи, обърнете внимание на обикновените хора, на младите хора, които искат да правят нещо в тази държава. И дайте им възможност и шанс да направят нещо, за да може нашата мила родина да се развива по някакъв начин и да не оставаме най-застаряващото население в Европейския съюз, най-болното население, нещастното, нали, постоянно да водим класации най-болни, с ракови заболявания, най-ниска образователна, степен на образователна система, при положение, че България е имала такива била е в челните позиции и на производство на зеленчуци, и на мозъци, и на какво ли не. А сега сме пак водим класации, обаче негативните класации. Нека хората, които имат власт, те да обърнат внимание на тези неща, а не постоянно по телевизията да гледаме някакви политически интриги, кой казал на оня, кой казал на това. Обърнете внимание на хората. Вчера, когато те снимахме, ти спомена, че би се занимавал с политика. Да, естествено. Защото искаш именно да направиш това, каквото ти казах в момента към управляващите и политиците ли? Защото виждам, че хората, които са на политическата сцена, според мен, те не знаят за какво са там. Както преди малко казах, че има доктори и адвокати, които започват тази професия, не знаят за какво започват, имам чувство, че хората, които са там, те не знаят за какво са там. Не знам дали мога да дам един пример пак една известна личност, която аз гледах по телевизията в нощта на изборите, който беше първа политическа сила, на всички им става ясно за какво говоря. Господин Борисов, когато го попитаха, веднага след като се разбра, че той води, той е първа политическа сила, дават му възможност да говори, след него най-верните му другари, и той, вместо да започне да говори конструктивно с кого ще направи коалиция, защото това беше най-важното. Хората, които са гласували за него, милиони или стотици хиляди, те стоят пред телевизорите и чакат той да каже какво правим тук нататък. Те са му дали са му гласа си, дали са му доверието си, което доверието е едно от най-важните неща, и очакват той да каже какво правим от тук нататък. А той, вместо да направи такова нещо, той започна да се обижда, беше много обиден така, това, което аз взях от материала, той беше изключително обиден, че никой не е дошъл да го поздрави, да му каже: "Ела, Бойко, ти наби." Той каза: "Нито БСП дойдоха, нито тези дойдоха, нито онези дойдоха, никой не ме поздрави."
Добре, твоите амбиции сега такива ли са да се занимаваш с политика и възможно, колкото имаш ти даден шанс да направиш това, което искаш да се случи тук? Ами, аз мисля, че ако човек има сърце и желание за нещо, то винаги може да се получи. Нали? Естествено да не се отказва, защото нещата не стават от днес за утре. За всичко е нужно време. Дори за да се случат някакви положителни неща дали в дадена община, дали в дадено кметство, дали в дадена държава, трябва време. Не може да стане от днес за утре. Но трябва да се работи да се работи в тая насока. Нали? Ако няма кой да работи в тая насока, няма как да се получат нещата. Трябва някой да работи. И трябва тези хора, които работят, много, нали, повтарям се, да знаят за какво работят. Не да работят с някакви техни лични мотиви и цели за благодетелстване, а да работят с да мислят малко по-глобално. Защото ако хората около теб в държавата, в която си, ако хората около теб са добре, икономически, финансова стабилност имат, ако са щастливи и така нататък, нали, започваш и ти да си около такава среда и рано или късно и ти ще почне да си щастлив. Добре, да но това може ли да се постигне тук според теб в нашата малка България? В нашата малка България. Ами, все още не съм започнал да се занимавам с политика и не мога да кажа. Трябва да започна да се интересувам само от това нещо, за да отговоря на този въпрос. Аз съм, пак казвам, може би имам някакъв наудничев оптимизъм. Аз мисля, че няма невъзможни неща. Стига човек да вярва и да работи в тая посока. Значи, щом един човек вярва, значи ако 1 милион човека повярват, може би може да се случи. Това е както предая нататък. Имаш такъв филм, където едно момче измисля една схема за добро, за правене на добро, което да се прехвърля на останалите. Нали, правиш, не спомням точно схемата, спомням си ориентировъчно смисъла. Правиш на 5 човека добро, но ги заставяш ти да направят на още 5 човека. И така всички правят добри. За да може всички хора да правят добро. И също може да се приложи, може би, в други сфери на живота. Правиш нещо добро, да караш добро. Точно от такива хора като тебе, може би, има нужда парламента. Ами, може би. Да. Носиш ли късмет и щастие на хората? Казват ли ти често? Искат ли да те спипат, да те снимат, когато те видят горе на покрива? То по покривите няма много хора, за щастие. Като следиш? Като сляза, най-често клиенти се радват на това поверие, искат да напипат малки деца, дай пипни сега то чичко, комунистач. И не съм сигурен, не съм се обаждал да ми кажат, че са спечели нещо от лотарията или нещо такова, но пък не се отказват хората, пипат, значи имат вяра. Що имат вяра, има лъч надежда. Ти щастлив ли си? Аз ли? Да. Ами, как ви изглеждам? Нещастен. Щастлив съм, да. Естествено съм. Здрав. Здрав съм. Нали? То човек като е здрав, нали, има една приказка да сме живи, да сме здрави, другото само ще си дойде. Значи, да съм жив и здрав, а пък другото като трудолюбив и не се отказваш, нали, така яко. И може би ще си дойде рано или късно. Благодаря ти много за този разговор. Нашите зрители, както и аз, станахме свидетели на един млад, амбициозен и изключително позитивен човек, който има амбиции да продължава да се развива в България и да помогне колкото е възможно и за развитието на нашата страна. Пожелавам ти успех! Останете с нас, след малко продължаваме с новини.